Штърк. Тръгни на кутията. Кое е крило? Готово. Десното крило е това. Има влак тук. Скършено и веки има. И това е диво животно, ние не знаем как са тия диви животни, как се постапува. Немаме изкуство со такви животни, Со да. диви животни. Това е много рядко иде у нашата амбуланта. Скоро може и пръв път. Може ли да го вземете малко да се загриеш за него? Няма шо да го правя аз. Мя не яда. Това со шо е? Тая монопротеинска. Ей, такви му дадех. Ей, сака го. Дустата. Пушти го. Не сак. Значи, не ли може некак да го почувате, па ние да пробаме, да найдем нека организация? Не, може у кофа вода да му дава. Да, како течност да видите се. Ако са ставени рибичките у кофа вода. Да, можно. Си го вземеш ли сега да си го носиш дома? Ама не се гледайте, Яно. Не се гледа тикша, а? Темно. Ако те люта се да ти не идеш. О, ел да видиш, що ти не иде в аз, как и дойдеш. Види го, ще ходе, види.